буквално с по една-две думи да дадете своето мнение, първо сигнално, кой ще стане шампион на България? Аз съм го казал отдавна, Лудогорец. Кой ще вземе купата? Пак Лудогорец. Ще играе ли Локомотив Пловдив в Европа? Да. Ще има ли Локомотив нов треньор? Не. Пловдив е само? Черно-бял. Кой кара Локомотива? Сега го караме двама машинисти, защото аз съм малко на възраст и мога да ми изпуснат ресорите, да може колегата да, ако нещо стане с мене, той да поеме управлението. Българският футбол е? Българският футбол е на позиция стендбай. Трябва да променим? Трябва да променим погледа към младеща. Да гледаме какво имаме в кухнята и да ги налагаме. Съдийството да в България е? Моля? Съдийството в България е? Комси комса. Ако не се занимавахте с футбол, щяхте да сте? Ще се занимавам с градушката и... И да ви е мир на главата. Да ми е мир на главата.